хора! Днес ще играем Clash Royale. Изчакайте ме. Да, хора, коментирайте, ако искате нещо различно. Да, Clash Royale ще поиграем. Аз съм много слаб, моля ви, не ме хейтвайте в коментарите, моля. Да. Това е толкова много хора гледат. Но да. Не ме хейтвайте в коментарите, моля ви. После ще играем Brawl Stars и FIFA. Разбира се, в това видео. Ще направя дългичко. И пича много лошо ме атакува. Кога не се е паднал Hawk Rider, брат? Ние тук сме на 1000 купила, аз не го контрирам, той тук да игра. Не е хубаво. Пич, много си лош. Да, ето това правите, когато пичагата просто прибива. Казвате му, пич, ти си много лош. Не, отидеш с смутените стрелива, брат. Отидеш тъпите стрелива. Не, пак ви казвам, много съм слаб, не ме хейтвайте в коментарите, само да ми играе сега Hawk Rider, но понеже мама го нарича Моргана и аз. Ако му кажем Моргана, приемайте го Hawk Rider, нали? И аз съм покрени, аз съм свикнал да му викам Моргана вместо Hawk Rider. Но ако ви объркам, да го казвам Hawk Rider, но това вие ще му викам Hawk Rider. Ясно? Окей. Клас. Каква е тази Моргана? Не му видях Морганата просто не му видях Морганата. Каква е тази пека, бе? Този пичага има много добра контра на моя дека, да казвам. Каква е добра контра на моя дека? Една минута, дали да може? Била? Не. Отпушат. Но. Гъл. Тук. Удари. Бързо, контролирайте Hawk Rider. Не мога да позирам. Тата е, който не се не хиляди, той не може да контролира Hawk Rider, аз бях. Удрям колата някакъв път. Не че го спира, да, не удрям колата някакъв път. Ах, тази Valkyria. Моля, той хора. Какъв е този Hawk Rider? Бързо. Не трябва да го изиграя. Бързо. Не хора разбираш. Аз просто не бях подготвен за този дек. Просто нямаше на идея, че играя с Моргана. Да. Нямах си мина една квартала. Ти призади? Yes! Това е добро. Окей. Това е доста добро. Че имаме почти 20. Goblin Demolition, ето го. Това може... На мен любимата ми карта е Моргана, Hawk Rider. Но когато се шегуваме, винаги казваме, че любимата ми карта е Goblin Demolisher. Това е Goblin машинка. Постоянно бъркам. Къде е Goblin Demolisher? Да, когато се шегувам, иначе двамата любимата ми карта е Моргана, Hawk Rider. И най-великата карта според нас в тази игра. Но иначе, като се шегуваме, казваме, че любимата карта е Hawk Rider, ами Goblin Demolisher.
Да, само да го намерам. Ай, тук. Goblin Demolisher. Много ме харесва. И мене ми харесва, но ние пътито играхме Triple Draft или Draft. 2 пъти му се падна на Тати и 2 пъти Hawk Rider. Играя още един дуел, после може би ще изиграя 2 игри на Клоста, да си искам. Съжалявам, че напускам на живо, просто нямам тази възможност. Много се извинявам, че напускам на живо, просто нямам тази възможност. Мисля да ги рискувам, но нямам тази възможност. Ето да се познам. Просто от 2-3 месеца просто казах фраг, почнах с нея видеа, и така взети ми хареса. Почнах взети ми хареса. И аз се отчудих. И почнах да снимам просто удоволствие. Не че искам да достигна някой... Не че имам някакъв цел, примерно да достигна 10 000 монети, но пък що не. Не бих отказал... Да. Се чуете защо толкова рядко има видео просто. Ще ви кажа една много тайна. Скрия, че снимам от тати. Просто защото снимам от неговия акаунт и... Не че искам да крия нараста на... Ще правя това, което ви искате, сега искам да разкрия, той ще знае, няма да ми дава. И ще проверява, вероятно. В тази пека, бе, брат. Пръсна ме на частички. Бре, как ще играе джанта с миньоните? Като те ще го спорят. Моля, дай един път. Да, само един път. Сега аз ще играя един път. Това беше разпитан. Играх фаербола, ще да намирам. И сега той няма да има, като играе за малко джанта, той няма да има склон пред себе си. Безмислено се иска да се след смиле. Кога ме е толкова гола? Ще се бъде толкова за мен дори там. Да ме спред джанта, той сега да ще има своя ситуация. Много време. И вече няма лошо, много лошо, защото той може така да ми гърби колата, но... Но дай. Сега фарбола, защото да приди. Това явно няма да игра Няма да игра Clash Royale, хора! Много съм слабо! Много съм слаб, хора! Ой, хора! Какво да ви говоря? Много съм слаб просто. Шпоцъкаме! Не, излъгайте ще играем Dota, ще играем Roblox. Grow a Garden. Нали? Не харесвам толкова много тази игра, но заради вас ще играем. Играм, че всички много хора я харесват. Гарden. Ще играем. О, как не... Може ли за малко... Хора, коментирайте, ако искате да играем Grow a Garden. Съжалявам, просто аз въобще не я харесвам. Ще играем тази.
Много се извинявам, просто изобщо не ми харесва тази игра. Тази изглежда готина, нали хора? Много не ги знам. Модовете. Много не ги знам модовете, така че пишете името на някой мод. Grow a Garden предполагам. Ако пишете и чак толкова много искате. Колкото лайкове има, ако съберем 30 лайка на това видео, ще играя Grow a Garden. Докато не ги съберем, няма да играем Grow a Garden. Съгласни? Окей. 30 лайка и играем Grow a Garden. Съгласен. 30 лайка и играем Grow a Garden, хора. Good. Кеш. Да. Не, а пък ако искате, може и повече лайкове, да. 30 лайкът и играем Grow a Garden. А там ще ви казвам колко лайка да съберем, да играем втори степ Grow a Garden. Да, хора, много искам, моля. Ако още не сте се абонирали, моля, абонирайте се, бе. Ще гледате това видео. Но по-важно ми е да лайкнете видеото. Вижда, няма нужда да се абонирате. Както повечето инфлуенсъри карат. Хората да се абонират. Аз не ви карам. Искам да лайкнете видеото и така ще... Ако ви YouTube че хората го харесат, повече хора и така много ясно ще има повече гледания. Така че дори не искам да се абонирате. Искам просто да лайкнете видеото. Нищо повече. Ако имате голям интерес, се абонирайте и ще... YouTube ще ви казва, когато съм пътил ново видео. Да. Много искам да лайкнете, просто изключително много ще ми помогнете, ако стигнем 30 лайка. Много ще ми помогнат. Ако много ви хареса видеото, пак ви казвам, не отказвам и повече. Просто да видим YouTube, че това видео ви хареса. Да стигнем 10 000 харесвания. А не 10 000 харесвания. 10 000 гледания. И ще започна по-активно да качвам видеа, ако искате да се на тази игра, може да бъде поредица. Да. Каквото поискате, вие знаете, аз ще ви го дам да го гледате. Вие си знаете, че каквото искате аз ви давам, нали? Тук е с ръка, искам. Ще разстоя енергия.
30 power, окей. Окей. Малко. Да, хора. Ако спирам от време на време да говоря, не го правя нарочно, просто се заигравам в играта и аз също. Както ви казвам, от малко време стримвам. Аз пък стримвам. Качвам видеа и за това забравям да говоря, не съм свикнал. Да. Ако продължава да качваме, ще свикна. И да. Ще е по-хубаво да просто гледайте видеото и лайкнете. Нещо повече. Толкова просто. С 3 секунди е. Що не го правите? 30 лайка и качвам видео на Grow a Garden. 30 лайка и качвам видео на Grow a Garden просто. Просто да. 30 лайка. Дали не искам много. Или 30 лайка, или 3000 гледания. Или 30 лайка, или 3000 гледания и качвам много видео на Grow a Garden просто. Да, хора, аз пак забравя да говоря. Пак казвам, много се извинявам просто. Не съм свикнал. Ще се опитам да говоря колкото мога повече. И да. Хора, просто не съм свикнал, наистина. Не съм свикнал просто. Това не опитам принцип да престана някой да говори. Говори. Извинявам, че не говоря. Просто аз не съм свикнал, съжалявам. Да, много се извинявам, изключително много. Но пак ще казвам, не съм свикнал. Да, хора, просто се играя. Не говоря много, когато играя. Само тия
по-чил игрите, примерно Roblox, както виждате. Clash Royale говори, защото нали си напъваш се, но тук просто чилваш. На FIFA говоря, но няма да играм това видео FIFA. Ако обаче съберем... Не, ако съберем или 30 лайка или 30 гледания и получавате видео на Грова карта. Ако ви кажа аз кое предпочитам 30 лайка. Просто 30 човека трябва да го изгледат и да го лайкнат. Толкова е просто. Да, хора... 21 минута видео. Това е толкова дълго дори. Да. Може би, като стигна ранг 4, се включвам видеото, да. Не, ранг 4 може би е доста. Може би си е доста. Трудничко си е ранг 4, да, знам. Да, хора, ще събера енергия и ще отидем на Power бутона и може би след тогава ще поседим ето така малко, да. Да, ще почакаме, какво се прави. Тук е много да чакам, когато се дълга. Хора, правим 30 минути на видео. Направим 30 минути просто добеждане. Да, хора. 30 минути, може би. Да не ви взимам цялото време на света, просто... Да. Ако се чуете, защо ви е на по-малък екран, снимам от телефона си. От телефон снимам. И да, хора, снимам от телефон, което е проблем. Нямам камера. Пак ви казвам, има хора, които не знаят, че стримвам. Просто аз много искам да стане известен. Искам да стане известен. Да. Много искам да стане известен чрез YouTube. Иначе, ако тренирам футбол, но там няма как да си снимам тренировките. Просто защото тати няма да ми даде. Ако му разкрия. Ще няма да го взимам. Тим на Power бутон. Какво има там, бе? Сега хора, какво е? Какво ти дава? Не, каквото ми дава това, каквото иска да ми дава. Искам да видя кой е следващият бутон. Няма бутони? What? Няма бутони, бе. Хора, нищо не се чули, нали? Се чули нищо, нали? Се чули, да. Нищо.
Хора, много трисното, но надявам се да ви е харесало видеото от мен. Надявам се да ви е харесало хора видеото от мен. Просто чао и до следващия път. На 11-та 30 лайка. 30 лайка или 3000 гледания. Сега ви давам време преди да сложа край на видеото да отидете, да лайкнете видеото и да. Чакам. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Довиждане, хора, и до следващия път. Чао! От мен и до следващия път.